Добро утро! С първите за деня новини по света и у нас. 679 са новите случаи на коронавирус в страната за последното денонощие. Положителни са 18% от направените общо 3759 теста. Излекуваните са 584, като починали са отчетени 51. Увеличава се броят на настанените в болница. Общо 7101 пациенти с коронавирус остават в лечебни заведения, от които 533 в интензивни отделения. Още 975 души са вакцинирани, така общият брой на поставените дози ваксини у нас е 338 879. Натискът върху болниците се е увеличил осезаемо, някои с изчерпан капацитет. Най-много са новозаразените в София заради осложнената обстановка с заповед на Столичната регионална здравна инспекция. Болниците трябва да се преструктурират и да увеличат с 20% леглата за лечение на болни от коронавирус. С цел овладяване на ситуацията, до 26 март към дистанционно обучение преминават всички ученици между 5 и 12 клас в София и областите Бургас, Силистра и Смолян. В Свищов всички ученици от 1 до 12 клас остават вкъщи и ще учат дистанционно от днес до края на месеца. Там затварят и детските градини. Заведенията в много области работят с намалено работно време. Турските власти въвеждат изискване към всички пътници, влизащи в Турция през въздушна граница, до 72 часа преди полета да попълнят формуляр за регистрация. Попълненият формуляр трябва да бъде разпечатан или изтеглен на мобилно устройство и да бъде предоставен на авиопревозвача преди качване на борда на самолета. От това изискване са освободени транзитните пътници. Я напомняме, че от 30 декември 2020 всички пътници, влизащи през сухопътните граници, следва да представят негативен PCR-тест, направен в рамките на 72 часа преди пътуването. От света. Консерваторите на канцлера Ангела Меркел понесоха тежко поражение на регионалните избори в две германски провинции. В югозападната провинция Баден-Вюртемберг Християн-демократическия съюз получава рекордно ниска подкрепа от 23%. В Райнланд-Фалц за партията са гласували 26% от избирателите. Това е най-слабото представяне на ХДС и в двете провинции. Лошите резултати се обясняват с корупционния скандал с поръчки за маски и напрежението, създадено от управлението на коронакризата. В двете провинции побеждават съответно зелените и социал-демократите. Тези избори са смятани за тест преди парламентарния вод през септември. В Лос-Анджелис бяха раздадени наградите Грами. Песен на годината стана хит, вдъхновил през лятото протестите срещу расизма, провокирани от смъртта на афроамериканеца Джордж Флойд. Музиката към филма «Жокера» печели Грами за най-добър саундтрак. Наградата получи и песен в изпълнение на певицата Били Айлиш към едноимения филм за Джеймс Бонд. Бионсе, която имаше най-много номинации, спечели в категорията за най-добър видеоклип. Леди Гага и Ариана Гранде станаха победители в категорията за най-добър дует или групово изпълнение. Едни от претендентите за наградата в нея бяха корейската група BTS. И накрая информация за някои от ограниченията по пътищата у нас. Продължава ремонтът на следващите 6 км от околовръстния път на Пловдив в участъка между кръстовището с Коматевско шосе и пресичането с Кукленско шосе. По време на ремонтните дейности отсечката ще бъде изцяло затворена за движение, а трафикът ще преминава по обходен маршрут. Движението в посока Варна при Потоп се осъществява с повишено внимание поради извършване на ремонтно-възстановителни дейности в аварийната лента. Скоростта се ограничава до 70 км в час. Карайте внимателно при 23-я км на магистрала Струма посока София. Има ремонт в аварийната лента. Още проверена информация ще откриете на сайта ни BNT News, както и в мобилното приложение. Останете с денят, започва и синоптичната прогноза с Ева Кикерезова.